Радар-детекторите са устройства, които ни помагат да установим дали скоростта, с която се движи нашето превозно средство, е следена от полицейски радарни или лазерни устройства. Повечето радар-детекторни устройства са конструирани, за да предизвестят преди автомобилът ни да навлезе в обсега на полицейския радар, като по този начин ни предоставят достатъчно време за реакция и ограничаване на скоростта. Как става това? Радарните устройства, проектирани за измерване на скорост, работят на принципа на доплеров ефект, като излъчват радио или лазерни вълни. Отразявайки се от нашия автомобил, те се връщат обратно до генериращото устройство, което ги приема и калкулира скоростта на движението. Повечето радарни устройства използват два режима на измерване на скорост. Радарно устройство, работещо в първи режим, излъчва постоянно и неговите вълни могат да бъдат засичани от почти всички радар-детектори. Вторият режим на работа предполага излъчването на поп-сигнал, единичен импулс, който прави измерване за част от секундата. Този режим на работа е труден за засичане, поради това, че излъчването на сигнала е непредсказуемо във времето и пространството. За да отговорим на нуждата от засичане и на единичните импулси, ние разработихме серията Stealth, която улавя поп-сигнала от разстояние 2200 метра. Това се дължи на нашата Stealth RF технология, която използва микропроцесор на първия локален осцилатор от 17 до 17,7 ГГц при засичане на радарни и лазерни сигнали. Микропроцесорът постоянно следи температурата на RF модула да не се променя, което дава следните предимства на устройството. По-висока чувствителност във всички бандове. Изключителна реакция при детектването на поп-сигнала, използван от най-бързите полицейски устройства. Честотният образ на Frequency Harmonic е тесен, така че вероятността от фалшив сигнал е минимална. Гарантиран далечен обсег на засичане, достигащ до 2200 метра и даващ достатъчно време за реакция. Вграден high-gain усилвател, позволяващ откриването и на най-слабия радарен или лазерен сигнал. Няма грешно идентифициране на честотния банд в случай на много силен сигнал. Неоткриваем за всички VG2 и Spectres полицейски устройства. Нашите радар-детектори имат вграден прецизен GPS приемник, който позволява отчитането на позициите да става с изключителна точност. При засичане на позиция, вие ще получите ясни гласови предупреждения за следните опасности по пътя. Стационарни камери за измерване на скорост. Гласова и визуална информация от 600 до 900 метра преди позицията на камерата, в зависимост от ограничението на скоростта в този участък, както и отброяването в метри до самата камера. След подминаването на камерата ще чуете характерен звуков сигнал за край на опасността. Устройството работи абсолютно коректно и когато имаме две камери с много близки позиции. В този случай сигнала за край на наблюдаваната зона ще бъде даден едва след отминаването на втората камера. Възможни полицейски засади с мобилен радар. Внимание! Възможна полицейска засада. От 600 до 900 метра, в зависимост от ограничението на скоростта за наличието на полицейска засада, като до достигане на възможната позиция не чувате специфичния звуков сигнал за отчитане на оставащото разстояние в метри. Това е въведено с цел, ако оператора на радара реши да пусне радара в режим измерване на скорост, докато вие сте в този обхват, на секундата ще бъдете информирани за това, както и за честотния банд, който използва. След преминаване през възможната засада, вие ще чуете характерен звуков сигнал за край на опасността. Зона под видеонаблюдение. Начало на зона под видеонаблюдение. Гласова и визуална информация за началото на зоната под видеонаблюдение, като на дисплея се изписва и ограничението на скоростта. Ако надвишите това ограничение, ще чуете гласово съобщение. Моля, намалете скоростта. При достигане на края на зоната под видеонаблюдение, ще чуете гласово съобщение. Край на зоната под видеонаблюдение. Бус-лента под видеонаблюдение. Бус-лентата е под видеонаблюдение. Гласова и визуална информация за автобусните ленти, които са под видеонаблюдение. Стационарни полицейски постове. Гласова и визуална информация от 600 до 900 метра, в зависимост от ограничението на скоростта, преди всеки стационарен полицейски пост, както и оставащото разстояние в метри до него и ограничението на скоростта. След преминаване през полицейския пост, вие ще чуете характерен звуков сигнал за край.
Възможни позиции на мобилни камери за измерване на скоростта. Гласова и визуална информация от 600 до 900 метра в зависимост от ограничението на скоростта, преди възможната позиция на мобилна полицейска камера за скорост, както и оставащото разстояние в метри до нея. След преминаването й ще чуете характерен звуков сигнал за край на опасността. С какво RG200 и RG300 превъзхождат останалите продукти на пазара? Първо, високочувствителен радарен модул. Доказателство е сравнителният тест, направен между Стелт и останалите радар детектори. Нашият продукт показва най-добра чувствителност и реакция при засичане на различните полицейски радарни и лазерни честоти. Второ, максимална чувствителност. Моделите RG200 и RG300 са компактни и ефективни устройства, които се монтират лесно и бързо. Единственото условие те да работят правилно е автомобилът да бъде без екранировка на стъклата. За автомобили с екранирани стъкла препоръчваме модулния вариант на системата Stealth, моделът RG. Трето, RG300 разполага с GPS база данни, покриваща 100% територията на България. Екипът ни постоянно следи за промените на позициите на камерите на пътя и своевременно ги отразява в Stealth базата данни. Веднъж закупили Stealth, вие трябва да се регистрирате в нашия сайт на адрес stealth-radar.eu и ще получавате информация по имейл за последните апдейти и новини. Четвърто, получавате ясни съобщения. Устройството подава ясни гласови съобщения на вашия език. Можете да избирате между чешки, немски, български и унгарски, а можете и да поръчате добавяне на друг език по ваш избор. Пето, цветен дигитален дисплей, даващ информация за моментната скорост на автомобила, разстоянието в метри до възможната опасност, засада с радар, камера и така нататък. Часовник и дигитален компас. Шесто, програмируемо меню, позволяващо включване и изключване на всяка една функция. Новата концепция на полицията е да устройва засади с радарно устройство, комбинирано с видеокамера. Това устройство ще може да прави снимка на водачи превишили скоростта или да ги филмира. Излъчващата честота на тези устройства е в К-банд 24.125 ГГц и Хикс-банд. В тези честоти има много фалшиви сигнали от автоматично отварящи се врати на търговски центрове, бензиностанции, както и RRL сигнали в Хикс-банда. Ние постоянно подобряваме фърмуер на нашите продукти, като добавяме нови функции. Поради неудобството от тези досадни фалшиви сигнали, ние разработихме функция, която значително ще ограничи тези сигнали. GPS постоянно следи и знае вашата моментна скорост. От главното меню на RG300 вие може да въведете желаната скорост от 0 до 130 км в час. И само ако я надвишите, вашият радар детектор ви информира за радарни или лазерни сигнали. Ние фабрично сме настроили RG300 с ограничение от 40 км в час, колкото е минималното ограничение на скоростта в урбанизирани зони. Разрешени ли са радар детекторите? И къде? Да, по настоящото законодателство, радар детекторите са разрешени в България. Те са от пасивен тип и не смущават уредите за измерване на скорост на полицията. Радар детекторите са разрешени и в следните държави в Европа: Чехия, Унгария, Кипър, Румъния, Малта. Инсталацията на новите радар детектори е изключително опростена и не изисква специални познания или използването на сложни инструменти. Всичко, което трябва да направим, е да поставим уреда на мястото му, да го включим към захранването и да натиснем бутона. Нашият GPS модул осъществява връзка с сателита до 40 секунди. Ще чуем гласово съобщение: Моля, шофирайте внимателно. А за модела RG300 GPS-ът е свързан. И това е всичко. Радар детекторът вече работи и можем да разчитаме на Stealth базата данни. Каква е разликата между RG300 и RG200? RG200 е само радар детектор и не разполага с характерните функции на GPS. Дисплеят на модела е по-различен, но има същата чувствителност като останалите модели от серията Stealth. RG300 и RG200 са предназначени за всички модели автомобили. Единственото условие е техните стъкла да не бъдат екранирани. Елегантно и компактно, устройството е верен приятел на водача и се вписва перфектно във всеки автомобилен интериор.
не се нуждае от специална поддръжка, а монтажът му е толкова опростен, че лесно и бързо може да бъде инсталирано в друг автомобил. Изключителната прецизност на системата допринася за това пътуването ни да е приятно и спокойно. А за нас остава само да се отдадем изцяло на удоволствието от шофирането. А ако вашите стъкла са екранирани, Радар Експрес ви препоръчва моделът Stealth RG. Заповядайте в нашия шоурум в София, булевард Александър Малинов 23 или в интернет на адрес stealth-radar.eu и radar-express.com.